Добър вечер. Здрасти. Къде е така? Ай, сега да върнем това. Ай да върнем това топлилостаница. Къде сме се разбързали такива? Това да рейс ли ти прилича? Не ни прилича. Че сме се забързали такива? Не. Еми тогава какво? Бързаме. Имаш ли покана? Сигурно се шегуваш, не? Не се шегувам. Покана имате ли? Не, сигурно се шегуваш, защото това е новогодишно парти с Иван и Андрей и ние сме водещи на това парти. Нова година с Иван и Андрей. Ние сме Иван и Андрей. Аз пък съм Зоро. Това е приятно нещо. Фамилия нямаме си. Като фолк-певиците сме с по едно име. Първо. Аз съм Христов, той е Арнолдов. Я да видим сега тук. Списъка. Няма такива. Айде на опаш. Гледай сега, ще виждам, че си много само ми говори така, защото ти се правиш първо много отровен, аз да не ти шимнем, шамар да видиш. Гледайте сега, като сте много отворен. Реално ние го организираме това парти и ние ви плащаме заплатата да висите тук да кесите. Искаш ли аз да ти плати операция? Моля, няма неща, пичове. Това е. Чао. Вие за шоуто на Иван и Андрей ли сте? Заповядайте. Добър вечер. Здравейте. Добър вечер. Приятно изкарване. Добър вечер. Айде марш от тук, бе! Добре, тия как влезаха, нали е претъпкано? Значи ви сам. Аз решавам кой да влиза, кога да влиза, кога е претъпкано, кога не е претъпкано, кой е красив, кой е грозен. Грозен. Аз друго не мога да разбера. А ти си грозник. Що се правите на интереса? Ние не ни пуснете да влезем вътре и да си свършим работата. Защото е така. Защото сте ми несимпатични, сте ми много ниски. Аз не искам това да се случва, разбрали? Не, защото се прави неинтересен. Не се прави интересен, ти се правиш неинтересен и сега ще изгледаш, ще те направя наистина интересен. А сега ще се биеме, така ли? Не, аз ще ви бия. Ти става така, няма да пусна никога тук да влезеш, разбрали? Сте така облечен. И аз се погледнете, бе, на коншари приличате, нещастни. О, бат, Емон, как си? Чукни ме, батка. Влизай. Ще ти слагаме ли нова ръка, а? Или да махаме някой крак? Какво ме гледаш така, бе? На него ли искаш да заприличаш, а? Как може този кошар да пускаш да влиза, а нас не ни пускаш да влезе? Защото е ненормален. Значи, този кошар, за твоя информация, ще ти кажа, събира празните шишета от бира. Така, с едната ръка ги събира и го пускаш вътре мърлев. Грозен. Значи, не кажеш какво да прави това за мен. Искате ли да оправим нещата? Айде да ги оправим. Предполагам, че така може да ги оправим. Ето да се почерпите. Правите. Как си? Добре, бе. Носиш ли ми нещо? О, разбира се, бе. Бизнес се върви, а? Супер, направо. Нещо не ми изглежда, бе. Нещо не съм много добре, ще ми писаха една двойка по математика и ако майка ми разбереше ми, не знаеш, парите за цигарки. Не се притежава, бе, нова година, бе. Усмихни се, бе. Дай си спи малко водка. Напий се като руски стругар. И ще мия. Това е прекалено. Момчето няма и 10 години най-вероятно, а вие го пуснахте да влезе? Защо е ненормален? Значи, първо, това момче е на 8 години. Второ, има проблем в училище, както разбрахме, по математика има двойка. Има право да изпие... Защо го пускате в нощно заведение да пие? Да, поне не е алкохолик като вас. Как той пие водка на 10 години? Здравейте, пичове, как сте? А тия какви си сега? Това са наркодилъри, мои приятели. Ти май наистина си ненормален. Това е Васко Скалпела. Това е изнасяна органи за Гърция. Много ефтино ще ги трябва. Кажете, Богиевата, това малкото момченце, където е на 8. Обаче е пил водка, значи черния дроб не става. Нещо друго му знаете. Жлъчката. Вие като сте шоумени, някакъв танц, моля ли ми направите? Да мога. Не. Песен някаква? Песен от началото. От шоуто. Добре, дай да видим сега вашата шоука песен. Няма да казвам. Чува, нямате работа и... Имаме работа и тя е вътре. Вътре има 100 човека, които се казват Иван и Андрей. Разбрали ли? Сега някой ще води това програма. Колкото има 100 човека, които се казват Иван и Андрей, няма... Някой ще води програмата. Известните Иван и Андрей сме аз, Иван и той Андрей. Ние сме известни в цяла България. Може да има вътре 1000 човека, които се казват Иван и Андрей, защото в България известни Иван и Андрей сме ние. Ти мога да си известен в Македония единствено, разбрали? Ти си един палячо и ти си тапанар палячо отгоре на всичко. Аре, ударим. Стига. Ударим, ти видим колко си смел.
За вечер. Добър вечер. Много вечер. Номер 9. Номер 9. Номер 9. Много се Бърбат. Заповядайте. Само не мога да си обясня. Как карахте цели 5 гола? И аз не мога да си обясня. Това не беше Димитър Бърбатов. Сляп ли си? Добре, какво трябва вече да направим, за да ни пуснете? Стихотворение, знаеш? Не знам. Басна? Знам Добре. за Заека и Костенурката приказка. Приказка знаеш. Да. Костенурката с хитрост излагала Заека и спечелила. Те са надбягвали. Емината на старта тръгва с Заека и той, понеже вярва, че е по-бърз, подценява нейния интелект. И втората Костенурка финишира всъщност преди Заека. Тоест, Костенурката надбягва Заека. Ти си много глупа, бе. Това не е приказка, това е някаква глупост. Няма такъв. Така че приключихме стената. О, Фифо. Здрасти, как си? Здрасти, добре. Какво правиш? Нищо. Значи, само да ви кажа, че пистолет да ви прете в челото. Какво е това, бе, моето момче? Велино. Това мой човек, бе. Започва ти бабе, фастък. Ами има една мацка долу, където ме чака и си пада по по-големи маскари и затова съм си взел патлаци. Ти си маскари без петлаци, ама нищо, види. Само знаеш какво? Не да стреляш в краката, ако някой те дразни. Защото минали път това в челото, не Ти къде да нормално си посъдят тези пистолети за ядението. Значи аз решавам кой... Ама не, ние вече приключваме. Това са твои глупости. Чакай, я ги направо в реката ги хванете. Здраве. Здраве. Това ми е най-тъпата нова година. Не дей така, със сигурност има хора, които са много по-зле от нас. Честита нова година! Благодаря. Нова година. Благодаря на теб. Нова година. Добре си дошла. Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с късната емисия Календар. Новогодишното парти на Иван и Андрей, което се провежда в известен столичен клуб, в разгара си. Посетители разказват, че това е грандиозно шоу за българските стандарти. Една от причините за успеха му е, че самите Иван и Андрей не присъстват. След като стана ясно, че звездите на Нова телевизия няма да водят шоуто, броят на празнуващите се увеличи тройно. Те шумно подкрепиха избора на Иван и Андрей да отсъстват и им пожелаха много успехи през новата година. Ще ти задам една гатенка, ако успееш да отговориш, мога да пусна. Значи, с ръчички, с кръченца, всичко прави на парченца. Ятрената мелница. Така. Не, Това ли? песен. Ятрената мелница? Не, това. Как е? Ножица. Така, може ли сега някаква... Смешничко нещо да кажа? Да. Дайте ни друга гатенка. Друго нещо да направим. Тоест, Костенурката надбягва Заека. Ти си много глупа, бе. Тя по-скоро спечелила състезанието с хитрост. Защото не може да разполага с неговите бързи крачета. Това не е приказка, това е някаква глупост. Няма да пусна. Вие сте с бата Емчев.